Как вашата постановка интерпретира прозаическия текст на Димитър Димов и как от романовия текст създавате театрално действие? Това е така един дълъг процес, който аз се опитах да навляза по-интимно в персонажите, които предлага Димитър Димов. Просто се опитах да направя една драматургична версия, която се занимава повече с проблемите на героите. Трябваше да влеземе в самите герои, в взаимоотношенията, в проблемите, които носят, а не както е в романа разширено в повествование или във филма на Радев. Просто всичко, което отекваше и отеквало в онази действителност, която толкова прилича, за съжаление, на нашите в момента. По време на тази битка преди Втората световна война, където в Испания се срещат като че ли цяла Европа и целият свят и премерват сили, и това води до унищожение на много човешки съдби, животи. Крайна сметка, започва и вълната от Петни Стифт, в който се включва активно Фани Хорн, гонейки любовта на живота си и рискувайки живота си в името на тази любов. Като че ли това цялото движение на героите, на тази неистовост в тяхното желание да постигнат живота, който искат, и любовта, която искат, ми се струва много силен порив, който ме завладя и се опитах да създам тази драматизация преди доста години. Имаше своята постановка и в Народния театър, и сега и в Шуменския театър години, вече 15 години по-късно. Вече по друг начин звучи, като че ли по-ожесточено, за съжаление, по-категорично и по-драматично цялото повествование, което ни предлага Димитър Димов. Така че съм благодарен на Шуменския театър, че се обърне към това заглавие, даде възможност да го реализираме. Романът «Осъдени души» наистина разчита човешкото на фона на гражданската война и болестта в Испания. Каква роля има възможната и невъзможната любов в това? Димитър Димов се занимава именно с любовта, любовта, която надмогва реалността. Дали ще наречем възможно или невъзможно, няма значение за него. Тя е една. И тази любов движи света и продължава да оголва глупостта на политиците и на безумието, което владее света. Той се опира на тази любов и може би затова това произведение продължава да ни вълнува и да ни предизвиква да се връщаме към него, тъй като наистина благодарение на тази неистова любов, някога наричайки я невъзможна, съществуваме и продължаваме да съществува този свят. Той залага на тази невъзможна любов, като че ли за другите, но възможна за Фани Хорн, която, разбира се, се отразява и в любовта на Ередия, която разбираме в повествованието постепенно, че също го владее неистово, но битката в него е друга. Ако в Фани Хорн е битката между себе си и живота, който ѝ се предлага, който е обгърнат от петнистив и от религиозност, фанатична религиозност, при Ередия е битката между дългът към обречения човек, който се обрекал на една идея, превръщайки я в идеология, дали ще наречем религиозна, фанатична, и всъщност живото същество, човешкото същество, което е Ередия, което също обича. В тази битка се среща в любовта, любовта, която крайна сметка не се реализира заради всичката тази нечовешка глупост и безумие, която много често ни владее. Текстовете на Димитър Димов поставят редица въпроси за съотношението между съдбата на личността, голямата политическа, економическа, национална или военна история. Какви отговори им дава сцената и различни ли са във всеки един момент пък? Да, поставят се много въпроси, затова е богато произведението Димитър Димов и ние се опитваме така да го следваме и да не влизаме в неговите дебри, доколкото можем с нашите мисли, идеи, чувства. И така, мога само да благодаря на актьорите, които се втурват в това приключение. Доколко сме успели да навлезем и да разровиме, да стигнем до онова, което е достигнал Димитър Димов, не знам, но се опитваме. Опитваме се да бъдем верни на автора. Опитваме се да бъдем верни на себе си, на това, което днес чувстваме и мислим, тъй като знаем, че театъра се ражда тази вечер и умира същата вечер. Така че той трябва да е пределно искрен и истински и да бъде част от нашия живот.
Споменахте актьорите, разчитате на Елена Петрова, Ники Илиев, Любомир Ковачев и още няколко актьори на сцената. Какво носи участието на толкова популярни от малкия, от големия екран и от театралната сцена артисти? Тези тримата, които изброихте, съм работил вече дълги години, свързвани творческа дружба и разчитаме един на друг. Затова се доверих най-вече на тях и поех така ангажимента с тях основно да се опитвам да навлизам в това произведение. Разбира се, с актьорите от Шуменския театър, на които изключително благодаря и помогнаха за цялостното осъществяване на спектакъл. Това е предизвикателство, което трябва да се поеме с актьори, които заедно вярваме в това тело, което ни се струва жизнено важно в момента. И заедно да се опитаме да достигнем до истината в него, истината в себе си.